Пристигаме вечерта в Ларнака. Хванахме се автобус от летището, удобен до центъра на града, където е нашият хотел. Бяхме решили веднага сутринта да тръгнем за Пафос. Автобусът за Пафос се взема от плажната алея. Това е централна спирка там. Много красива плажна алея има в Ларнака. Винаги е странно да видиш рождествени сцени на плажа през слънчево време. Пътуването до Пафос е много удобно. Мисля, че час и 40 минути беше с автобус. Пряк автобус хванахме. Имайте предвид, че имаше само 3 преки автобуса до Пафос, така че е важно да тръгнем рано сутринта. Бяхме решили да посетим колоната на Апостол Павел. Най-напред, това е място, което исках да видя, защото съм чела в библейските текстове как Апостол Павел е посещавал Кипър, проповядвал е там. Лимоните са навсякъде в Пафос. След това посетихме историческия парк на Пафос. Много добро място за всеки, който обича история, архитектура, древна цивилизация, римското време, всички останки от римския период на остров Кипър са интересни за наблюдаване. Тук виждаме древна канализация, която е имало. Паркът е голям, обикаля се дълго време. Поне 2 часа може да си отделите, за да разгледате обстойно всичко. Интересни мозайки. Не беше скъп входа, мисля, че платихме 4,50 евро. Паркът е близо до крайбрежието. Тук ми направи впечатление тези дървета, как всички бяха полегнали надясно. Това със сигурност се дължи на ветрове. Между другото, ветровито е в Пафос заради морето. Напомняме за Варна. Когато човек е на такива места, въображението започва много добре да играе, да си представяш какви хора са живели тук, какво са правили, кое ги е вдъхновявало да имат тези красиви мозайки, стенописи. Имаше и амфитеатър в това място, малък амфитеатър. После се запътихме към по-туристическата част на града. Малък град е, поне според моите представи. Ние го обикалихме изцяло пеша, изобщо не сме ползвали таксита или автобуси. Всичко е на добра пешеходна дистанция. Това живописно ресторанче беше много красиво, с прекрасна гледка към морето. По обяд то беше се напълнило с хора. Ние просто дойдохме, за да се насладим на гледката. По-късно посетихме другата историческа забележителност в Пафос. Гробниците на кралете се казва. Отново е като парк оформено. Входа беше пак около 4 евро или по-малко, може би. Голяма площ с доста останали гробници на явно известни граждани на древен Пафос.
За всеки, който обича фотография по исторически места, да се потопи в времето на отминали векове, това е идеално място за прекарване на време. Могат да се получат страхотни снимки на някои места. Доста фотографии там видяхме. После се разхождахме по плажната алея на Пафос. Тя е много дълга. Страхотна разходка може човек да се направи там. Личи си, че е скоро построена, асфалтирана. Все още я обновяват, все още добавят различни интересни неща по нея. След това посетихме замък на Пафос, който се намира съвсем на брега. Там имаше маратон в този ден, както за индивидуални бегачи, така и за семейства. Винаги е хубаво да видиш спортуващи хора, излезли в хубавия ден, да се раздвижат. Самия замък е много малък, няма кой знае какво за гледане, но пък и входа не беше скъп, мисля, че 1,50 евро, така че за нас беше добре да влезем, да си представим отново атмосферата в тези древни крепости за защита. Такива места винаги ми напомнят за романите на Сафон, с тайните убежища, тайните стаи, проходи, тунели, скривалища. За любителите на такива истории, тези места са наистина добро място за посещаване. Гледката от върха на замъка е много красива, заслужава си човек да влезе, да разгледа.